вечер на 18 декември. Вие сте с вечерната емисия новини на телевизия Европа. Слушате ни на частота 105,6 МГц, Радио Европа. Новините сега. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 21 часа започваме с акцентите. Снеговалежи и условия за поледици ни очакват до края на седмицата. Глобата за български енергиен холдинг първоначално е била 300 милиона евро. Българското правителство е договорило тя да е 77 милиона, съобщи премиерът Борисов. Разследване за незаконното изгаряне на дрехи поискаха от Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба след репортаж на телевизия Европа. Снеговалежи и предупреждение за опасност от поледици в 9 области в страната. Всички магистрали и първокласни пътища са без ограничения, съобщиха от Агенцията Пътна инфраструктура. Заради обилния снеговалеж обаче затворени са прохода Троян-Кърнаре за тежкотоварни автомобили над 12 тона, както и пътя Връх-Шипка, Връх-Бузлуджа, който е затворен за всички автомобили. Само за изминалата нощ над 600 пътнопочистващи машини са работили, за да осигурят нормална пропускливост на пътищата в страната. Като цяло ние имаме над 3000 снегорина, които са в готовност. Пътищата се обработват дори превентивно. Всички автомагистрали са и първокласни пътища са без ограничения. Заради обилния снеговалеж вчера и през тази нощ, единствено затворени пътища имаме прохода Троян-Кърнаре, който е затворен само за тежкотоварни автомобили над 12 тона, и пътя Връх-Шипка, Връх-Бузлуджа, който е затворен за всички автомобили. Съветваме да бъдат подготвени с зимни гуми, с нови чистачки, с заредени телефони, заредени резервуари и най-важното да карат внимателно, да не предприемат рискови изпреварвания и да спазват указанията на полицията. Условия за поледици и снеговалежи предимно в Югоизточна България от тази вечер. Такава е прогнозата за времето на синоптика Петър Янков. По думите му, снежната покривка ще достигне 5-10 см, но няма да се задържи дълго време. Снеговалежи и възможност за поледици в югоизточните райони на страната. Температурите ще са около нулата, а времето ще се затопли след сряда, прогнозира за телевизия Европа синоптикът Петър Янков. Южните и източните райони заслужават да има една снежна покривка от порядъка на 5-10 см. Разбира се, тя бързо ще се стопи в сравнение с западните райони, но все пак ще съществува, така че на фона на спиращите валежи в сряда на цялата страна ще има една снежна покривка в източна България от 5 до 10 см, в западна между 15 и 25 см, която ще се задържи, макар и за кратко, през следващите дни до края на седмицата. Динамично време и нахлуване на топли въздушни маси в страната се очакват преди и по време на предстоящите празнични дни, обеща синоптикът. Тенденцията е за едно затопляне и суха Коледа. Евентуално валежи в дългосрочен план се очакват 27-28 декември, когато се очакват привалявания отново от сняг и захлаждане. В празничните дни около Рождество Христово дневните температури ще са от порядъка на 2 до 7 градуса, като малко по-хладно ще бъде времето на 23 и 24 декември. Тогава се очакват и слаби превалявания от дъжд и сняг. Над 40 снегопочистващи машини работят на територията на столичната община. Извършват се обработки със смеси срещу заледяване на трасетата, по които се движи столичния градски транспорт. От инспектората напомнят на собствениците на търговски обекти и офиси да почистят от сняг прилежащите площи към съответните сгради. В противен случай ги очакват глоби. Обстановката в София в момента и през нощта е спокойна, зимна. Градският транспорт се движи по обичайните си маршрути и ако някъде има закъснение, то не се дължи на непочистените улици. Работи се навсякъде. В момента на терен са около 40 машини. Най-късно тази нощ е заваляло в Кремиковци.
може би в момента работят там. Колегите гледат в оперативния център над 150 камери, казаха, че в момента работят машини, най-вече в между блокови, това в вътрешноквартални улици, в Панчарево по високите части на планината, на Витоша, там колегите от почистващата фирма може би са така малко мобилизирани, защото до настоящия момент на тях няма да им бъде платен нито лев, защото те не се справят така, както е необходимо. Разбира се, ще има и допълнителни санкции, защото само неплащането по техния договор не е достатъчно. Спирки трябва да се почистват където е необходимо. Двустранното паркиране или едностранно, но неправилно паркиране затруднява техниката, която трябва да мине. Така че много пъти съм го казвала, трябва да се съобразяваме с факта, че през зимата е необходимо много по-строго да спазваме правилата, за да не пречим на останалите и най-вече на почистващата техника. Останаха ли основни булеварди, улици, които не са опесъчени, не са обезледени и почистени? Не, няма такива. Това се работеше още по време на снеговалежа в неделя и основната цел на фирмите, това е по договор, е да поддържат постоянно и при непрекъснат снеговалеж проходими и без сняг и заледяване основните булеварди. Трябва да са по-упорити и да обръщат внимание едновременно да почистват и улиците с обществена значимост и вътрешното кварталните. Така, последната ни проверка показа, че не са много упорити в тази посока, за което като си получат санкциите при следващия снеголеж, се надявам да се подобрят организацията, защото не е само въпрос на машини, а и на организацията, и го доказа и последния снеголеж. Подмяна на печките на дърва на 20 000 домакинства в столицата с печки на пелети или климатици. Това предвижда дългосрочната програма за подобряване качеството на въздуха в града. За целта София ще кандидатства за 44 милиона лева по оперативната програма «Околна среда». Отоплението с твърдо битово гориво е сред основните замърсители на въздуха в града. В София 55 000 домакинства се отопляват по този начин. Сред приоритетите на столичната община е до 2022 година да се подменят печките на поне 20 000 домакинства от тях, като им се купят климатици или печки на пелети. За столична община са предвидени около 44 милиона лева, които всъщност да бъдат използвани за безплатна подмяна на отоплителни инсталации на домакинства. Това е един проект, който ще се разработва и ще бъде изпълняван дълго време, но това е устойчивата стъпка, по която трябва да се работи. В сектор отпадъци се предвижда увеличение на разделното събиране. Срещу нерегламентираното изгаряне на отпадъци, контейнери за стар текстил ще бъдат поставени на различни места в града. Знаете, че за първа година внедряваме в момента система, която е за разделно събиране на текстилните отпадъци. Предстои ни изключване на новите договори за събиране на разделно на отпадъци от картон, хартия, пластмаса. През следващата година градските улици ще се мият два пъти повече. Предстои да бъдат реновирани и изградени 126 детски площадки в 24 района в общината. Разследване на незаконното изгаряне на дрехи поискаха от Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба. Браншовиците взеха отношение по разследването на телевизия Европа във филма «Дрехи за смет», в който се показва вредната за околната среда практика. Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба публикува становище във връзка с разследването на телевизия Европа за нерегламентираното изгаряне на дрехи за отопление. Според асоциацията, посочените в репортажа на 15 декември практики нямат общо с начина, по който работят почтените фирми в бранша. Според тях, случаите, отразени в разследването на телевизия Европа, са пример за нелоялна конкуренция и безотговорно замърсяване. Слизайки от автомобила, попаднахме на смущаващ ров, пълен с изхвърлени дрехи. Управителят на склада ни позволява да си вземем каквото искаме. Той ни споделя и, че други хора така събирали изхвърлените дрехи и ги използвали за отопление. Има сигнали, че идват тук хора и ги вземат и ги горят. И вие ми казахте преди малко, че ги използват тия дрехи тук за горене. Нали знаете, че това замърсява въздуха и не е редно? Да, знам. А много хора ли идват така да си вземат? Не. А вие защо ми казвате, че ги използват да ги горят? Ами от време на време идват. Официалното изявление, което получихме от Асоциацията на търговците и преработвателите на дрехи втора употреба, е още едно доказателство, че сме си свършили добре работата по повод филма, който представихме по-рано през месеца,
който пък направихме по редица зрителски сигнали на хора от цялата страна и който филм показа един наистина много сериозен проблем, който пък проблем, освен че влияе негативно на фирмите от бранша на преработватели, търговци и на хора, които се занимават с дрехи втора употреба, е проблем сериозен, който влияе директно и на цялото ни общество. Ние ще продължим работата по тази тема, защото тя наистина е много сериозна, така че очаквайте още от нас. От асоциацията призовават отговорните органи да проведат разследване във връзка с излъчения репортаж на телевизия Европа и да пресекат тази дейност. Вечерната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Прокуратурата поиска изменение на мярката за неотклонение на Ценко Чоков от домашен арест в задържане под стража, след като бившият кмет на Галич е посетил столично заведение. Тристранният съвет не постигна съгласие за минималната работна заплата и цената на нощния труд. На възможностите да се инвестира в цифрови икономики и заетост в Африка е посветен форумът на високо равнище Европейски съюз Африка във Виена. Целта на срещата е да се преодолеят предразсъдъците по отношение на черния континент и да се увеличат инвестициите в различни области на икономиката. Европейския съюз и Африка ще работят заедно, за да променят възприятието за черния континент като средище на бедността, глада, болестите и липсата на шансове за промяна. Това заявиха участниците на форума на високо равнище във Виена, посветен на развитието на цифровата икономика и работни места. В срещата участват лидери на европейски и африкански държави, сред които и българския министър-председател Бойко Борисов. Надявам се този форум да допренесе за промяна на отношението в Европейския съюз към Африка, за да може европейците да възприемат Африка като континент на възможностите. Европейските компании също имат шанс да увеличат инвестициите си в Африка, да засилят икономическото сътрудничество. Няма да измерваме успеха единствено в контекста на статистиките за миграцията. Много по-добър критерий е как да създадем високо квалифицирани цифрови работни места в Африка, което може да доведе до увеличаване на заетостта и в Европа. Във форума участват изпълнителни директори и менеджери на водещи европейски компании, които имат интерес да инвестират в Африка. Германската Siemens, например, ще инвестира допълнителни 500 милиона евро за подкрепа на проекти за разширяване на инфраструктурата и подпомагане на образованието на млади хора. Еврокомисарят по цифровата икономика и цифровото общество Мария Габриел даде начало на работна група на Европейския съюз и Африканския съюз за цифрова икономика. Специалисти от двата континента ще си сътрудничат, за да подкрепят набелязването на конкретни действия и инициативи на Алианса за инвестиции и работни места Европа-Африка в областта на цифровата икономика. Ще се работи за увеличаване на финансовия ресурс, за широколентова свързаност и цифрова инфраструктура. Ще се подпомагат и местни предприятия, които оперират в своите региони. Русия опитва да подкопае договора от Преспа между Македония и Гърция, защото иска хаос на Балканите. Това каза в Скопие първия заместник държавен секретар на Съединените щати Джон Саливан. Той добави, че страната му подкрепя изцяло евроатлантическата интеграция на Република Македония. Първият заместник държавен секретар на Съединените щати Джон Саливан заяви на пресконференция с македонския министър-председател Зоран Заев в Скопие, че Русия се опитва да провали договора с Гърция за промяна на името на Македония. Не е тайна, че Русия се противопоставя на договора от Преспа и ще направи всичко възможно, за да го провали. Но Съединените щати подкрепят правителството и народа на Македония по пътя към евроатлантическите структури. Съединените щати се застъпват за стабилна и сигурна Югоизточна Европа, а Македония е ключов фактор в региона за постигането на тази цел, каза още Саливан. Той похвали премиера Зоран Заев и външния министър Никола Димитров, както и депутатите, които подкрепиха промените в Конституцията. Саливан призова и другите парламентаристи да подкрепят промените, да оставят на страна тясно партийните цели и да следват националните интереси. Зоран Заев от своя страна
страна оцени, че посещението на заместник държавния секретар на Съединените щати е още едно доказателство за постоянната и последователна подкрепа на страната за Република Македония. Заев подчерта, че главните стратегически цели на Македония остават Европейския съюз и НАТО. В Република Македония създаваме условия за политическа среда, която ще позволи реализацията на договора от Преспа в цялост и ще сведем до минимум рисковете. А успешният финал в парламента е нашия билет за влизане в НАТО, заключи македонският министър-председател. Министър-председателят Бойко Борисов проведе телефонен разговор с държавния секретар на Съединените щати Майк Помпео по искане на американския държавник. Темите, които двамата обсъдиха, бяха сътрудничеството в областта на сигурността и отбраната, както и изминалите успешни военни учения. Дискутирани бяха още енергийната сигурност, диверсификацията и Европейския газоразпределителен център Балкан. Акцент бе поставен също върху инвестициите и двустранните отношения. Премиерът Бойко Борисов и държавният секретар на Съединените щати Майк Помпео подчертаха ангажимента си геостратегическото партньорство между България и Съединените щати да се засили и да се развива с още по-бързи темпове. Премиерът участва и в форума на високо равнище Европейски съюз Африка, който се провежда в Виена. Срещата под надслов сътрудничеството в дигиталната ера. Български министър-председател подчерта, че прилагането на нови дигитални технологии ще помогне за развитието на африканските икономики и постигане на целите, начертани съвместно от Европейския съюз и Африка. Бойко Борисов участва във форума на високо равнище Европейски съюз Африка, който се провежда във Виена. Срещата е под наслов сътрудничество в дигиталната ера, а българският министър-председател подчерта, че прилагането на нови дигитални технологии ще спомогне за развитието на африканските икономики и постигането на целите начертани съвместно от Европейския съюз и Африка. Това, което на днешната среща се говори между Европейския съюз и Африка, е да насърчиме преди всичко частния сектор, да инвестира в Африка, да се повиши нивото на образование. Премиерът коментира и глобата, наложена от Европейската комисия на Български енергиен холдинг. Спомняте си, защото е хубаво да има малко хронология. Когато Европейската комисия ни препоръча в лицето на своя комисар да приватизираме тръбите на газопреносната система. А представете си, нашето правителство да беше вкарало решение и днес да ме питате защо правителството взе решение да приватизира тръбите. И в тези конкурси за приватизация да дойдат най-големите руски, турски, какви ли не компании. И заглавията какви щяха да бъдат? Борисов дава тръбите на България. Нали така? Тогава ние влязохме в парламент. Поискахме да ни разрешат да преговаряме с комисията. 100%. Не знам за друго такова пълно мнозинство дали имало в парламента. Накажат, не се продават тръбите, преговаряйте. Започнахме от 300 милиона евро. Аз преговарях веднъж. Томислав Дончев около 100 пъти. Свалихме ги на 150, на 140, сега последно на 77. Министър-председателят взе отношение и към новината, че Марк Жирардели е мажоритарен собственик на концесионера на Банско Юлен АД. Безспорно Марк Жирардели е на световна величина и за всеки туризъм, за всеки курорт, за всяка държава да имаш подобни инвеститори е нещо много хубаво. Ма защо точно сега? Не мога да се наемам да коментирам, но все пак е частен бизнес. Премиерът допълни, че темата за Банско трябва да стигне до своята развръзка. Проблемът с глобата, която Европейската комисия наложи на Български енергиен холдинг, е още от 2007 година. Енергийният експерт Атанас Тасев обясни за телевизия Европа, че договорите за транзит на синьо гориво са такива, че количеството или трябва да се използва, или да се заплати останалия неизползван газ. Причината Европейската комисия да глоби Български енергиен холдинг и дъщерните му дружества с 77 милиона евро за злоупотреба с господството положение за газопреносната мрежа е заложена още през 2007 година. Това коментира за телевизия Европа енергийният експерт Атанас Тасев. Сметката можеше да не бъде предявена, ако ние в процеса на подписване на договор за присъединяване 2007 година бяхме поискали дерогация.
Защото проблема не е в нас. Проблема е в това, че ние имаме подписани дългосрочни договори, в които пазара е ограничен. До 90% вие задължително трябва да купите количествата газ, кои сте заявили. Това е така наречената опция take or pay. При това положение не може друг да влезе в този пазар, защото трябва тогава вие да заплатите на руската страна разликата. Според Тасев, единственото положително е, че тази сума не е по-голяма, а изводите в какви договори участва страната ни остават. Хубавото е, че тази сума е еднократна, защото по принцип, когато подобни санкции предприема Европейската комисия, те са до момента на ликвидиране на причината. Тоест може да се окаже, че всяка година трябва да се плаща по толкова. Слава Богу, и това е отпаднало. Тоест отново ние сме в ситуация, вместо да максимизираме печалбата, минимизираме загубите, като че ли в този сценарий ние имаме по-големи успехи, защото до сега няма случай, когато сме били в арбитражно дело да сме го печелили. Става, за съжаление, традиция. БСП с официално питане към Еврокомисията поставила ли е условия за приватизация на Булгартрансгаз и пред кого? Отговор на този въпрос ще търсят евродепутатите на левицата в Брюксел, заяви след изпълнителното бюро лидерът на партията Корнелия Нинова. Позицията на БСП идва след вчерашното решение на Еврокомисията да глоби Български енергиен холдинг с 77 милиона евро заради монопол. Ден след като стана ясно, че Европейската комисия ще глоби българският енергиен холдинг заради монопол с 77 милиона евро, от БСП повдигат въпроса в Брюксел. Чрез евродепутатите си левицата иска да разбере кога и пред кого комисията е поставила условия за приватизация на Булгартрансгаз. Тезата, че е било поставено условие или да се приватизира Булгартрансгаз, или да се наложи глоба, се появи публично от правителството след налагането на глобата. Днес ние обсъждахме това и решихме, че наш евродепутат ще зададе въпрос на еврокомисаря по енергетика. Вярно ли е това? Освен това, в четвъртък БСП свикват извънредно заседание на Комисията по енергетика в парламента, за да изслушат членовете на КЕВР, чии интереси обслужват и имат ли зависимости. Това ще попитат червените депутати във връзка с по-високите цени на газа, тока и водата. С тези решения се пълнят джобовете на монополистите, но се взимат и последните стотинки от джобовете на хората. Уважаеми и управляващи, независим в кавички КЕВР, с тези решения убивате българската икономика, българското производство, фалирате малък и среден бизнес. Но по-лошото е, че изправяте пред невъзможност българи да използват елементарни услуги. Вие представете ли си 21 век, в европейска България хора да се отказват от услуга топла вода, защото не могат да си я платят. На брифинга си след изпълнително бюро от БСП не пропуснаха и темата с новия собственик на Юлен, ски легендата Марк Жирардели, като поискаха от правителството пълна информация по този случай. Значи, миналата година по това време също Гинка Върбакова се оказа купувач на ЧЕС. Днес Марк Жирардели купува Юлен. Само може да се питаме какво ще се случи от тук нататък. Може би лятото, концесионирането на Черноморието ще отиде при Майкъл Фелпс. Това е такъв абсурд. Мислим, че подигравката с българските граждани достигна с нощи своя апогей. Настояваме за пълна информация относно собственика на Юлен. БСП не е против изграждането на втори лифт на Банско, обявиха от левицата, но при пълна информация за собственика на Юлен. Прокуратурата поиска най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража за бившия кмет на Галиче Ценко Чоков, който беше заснет в столично заведение. Това съобщи говорителя на главния прокурор Румяна Арнаудова. Освен това, Арнаудова съобщи, че полицейски служители са посетили въпросното заведение и са установили на място, че Чоков е в добро здравословно състояние, въпреки че именно поради това той е в домашен арест от септември. Прокуратурата се самосезира след публикации, че скандалният бивш кмет на Галиче Ценко Чоков, вместо да е под домашен арест, е в столично заведение. Държавното обвинение поиска от съда най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража за Чоков, който от 26 септември е с по-лека мярка заради влошеното му уж здравословно състояние. Установено е от полицейски служители, които вероятно след сигнал на граждани са посетили заведението, лично са го установили на място.
в това заведение, има докладна, установили си неговото здравословно състояние, не се придвижва с инвалидна количка, не се придвижва с болнична носилка, употребявал е напитки и се е хранял в заведение в отлично здравословно състояние. Освен това, Софийска районна прокуратура започва проверка на всички медицински експертизи, издавани на Чоков, включително и последната. Тя е изготвена от едно вещо лице и очевидно той е издал невярна информация за състоянието на подсъдимия. Тогава съдът е установил, и аз разполагам и с определението, че Ценко Чоков страда от захарен диабет, диабетна полиневропатия, дискова болест, язви на стомаха, урологични заболявания. Представени са тогава документи за извършени вече интервенции и предстоящи операции. Точно заради тези обстоятелства съдът е взел това решение. Скандалът около Чоков с неспазването на мярката за неотклонение домашен арест, според Румяна Арнолдова, повдига и въпроса въобще за смисъла на нейното съществуване в наказателния кодекс. При изпълнение на наказанието лишаване от свобода, престоят на лицето и задържането му под стража и с домашен арест, т.е. зачита се времето, в което лицето е било задържавано на някакво основание, тогава тези лица, които са с домашен арест, реално се възползват от възможността, която им предоставя закона, и два дни домашен арест се зачита за един ден лишаване от свобода. Т.е. ако се забави твърде дълго време, ако едно лице е с домашен арест, реално той може да изтърпи наказанието си, докато си вкъщи. Според Арнаудова, контролът върху реалното изпълнение на мярката домашен арест трябва да се засили. Властта, работодатели и синдикати в спор за заплащането на нощния труд. От КТ Подкрепа искат повишаване на часовата ставка на възнаграждението, но от правителството отложиха обсъждането на въпроса за началото на следващата година. На заседание на съвета за тристранно сътрудничество беше обсъдено и повишаването на минималната работна заплата от 510 на 560 лева. От бизнеса се обявиха против тази промяна, а синдикатите я подкрепиха. Правителство, синдикати и работодатели влязоха в пререкание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Повод стана предложението на КТ Подкрепа за увеличение в заплащането на нощния труд. Към момента на час 125 стотинки. Синдикатите искат възнаграждението за работа през нощта да стане 0,5% от основната работна заплата или 2 лева и 55 стотинки на час. Това, което представих като намерение на Министерство на труда и социалната политика, е още в началото на следващата година да се създаде работна група с участието на социалните партньори. Ще отправя поканата още тези дни, в рамките на която да се дебатират всички въпроси, свързани с трудовото законодателство, с заплащането на труда, с колективното трудово договаряне. Това, което ни предлага в момента министъра на труда и социалната политика, е нищо да не се случи. Защото вече няколко пъти ние този разговор го водихме. Така че когато на нас ни се казва още от другата година ще направим работна група, ни казват трай коню за зелена трева. Ако се очаква ние да правим палатки, да сложим черни тениски, да застанем на глава или да жонглираме с топки, можем и това да направим. Но междувременно трябва да си даваме сметка за това, че българските граждани изтичат. Представихме информация за 38 браншови колективни трудови договори, където са договорени съвсем различни минимални ставки. Тази ставка, която е изостанала от времето от преди 10 години и изглежда смешно ниска, всъщност, де-факто е няма. На Тристранния съвет беше обсъдено и повишаването на минималната работна заплата от 510 на 560 лева от 1 януари 2019 година. Синдикатите подкрепиха заложени от правителството ръст, но от бизнеса се обявиха против, тъй като според тях минимално възнаграждение получават едва малко над 470 000 работещи. Те апелираха и за отлагане на увеличението за 15 сектора, сред които туризма и производството на храни. Тристранният съвет за първи път беше председателстван от вице-премиера Марияна Николова, заела мястото на Валери Симеонов. Това беше и последното заседание на съвета за тази календарна година. 10 пъти по-ниски такси ще плащат българите за преводи в евро. Това съобщи в Русе евродепутатът от ТНП ГЕРБ Ева Майдел, която бе докладчик на Европейския парламент за намаляване на таксите. Промените ще влязат в сила от декември до година, като ще важат за всички преводи в евро от и към страни в Европейския съюз.
Таксите за преводи в евро, които се вземат от банките за услугата, ще намалеят драстично от декември 2019. Това става възможно след близо година преговори, водени от българския евродепутат Ева Майдел. Промените важат за парични преводи към и от страни в Евросъюза. Премахваме един истински двоен стандарт, който имаше между потребителите в държавите членки от еврозоната и държавите извън еврозоната. В държавите членки на еврозоната таксите върху тези преводи са или много ниски, пренебрежително ниски или въобще не съществуват. За сметка на това, в държави като България имаме най-високите такива такси. С промяната всички европейци ще плащат за трансграничен превод в евро толкова, колкото плащат за вътрешен превод с националната им валута. Ако искате да изпратите парична сума на децата ви, които учат в Германия, в Холандия или живеят в Испания, например, в момента може да плащате такса между 30 и 60 лева. С влизането в сила на този регламент, таксите ще бъдат приравнени на преводите в националната ни територия, които са между 3 и 6 лева. Очакванията са след влизането в сила на регламента европейските граждани да пестят по няколко милиарда евро годишно. Вечерната емисия новини на телевизия Европа продължава. В Парижки музей откриха восъчна фигура на бившата първа дама Карла Бруни Саркози. Две сестри-близначки от Русе родиха в един и същи ден бебетата си. Сърбия да възстанови нормалния диалог с Косово, поиска Европейския съюз. Днес в Брюксел се проведе заседание на съвета за стабилизиране и асоцииране Европейски съюз-Сърбия, след което първият дипломат на общността Федерика Могерини заяви, че няма алтернатива на диалога за постигане на нормализация на отношенията между двете държави. Могерини отново призова властите в Прищина да отменят наложените 100% мита върху вносни сръбски стоки. Европейския съюз призова сръбските власти да водят конструктивен диалог с Косово за нормализиране на отношенията. Това се посочва в изявление на външнополитическата служба на Съюза след края на заседанието на Съвета за стабилизиране и асоцииране Европейски съюз Сърбия в Брюксел. Съветът очаква от Сърбия конструктивно участие в диалога между Белград и Прищина с съдействието на Европейския съюз с цел сключването на споразумение за пълно нормализиране на отношенията. Всички постигнати до сега споразумения за диалог трябва да бъдат изпълнени напълно, без каквито и да било забавения. Върховният представител на Евросъюза за външната политика и сигурността Федерика Могерини заяви, че няма алтернатива на диалога. Алтернативата на диалога е много опасна и дори не искам да мисля за такава възможност. Все още се надявам, че диалогът е възможен. Надявам се, че страните ще бъдат готови да се върнат в Брюксел и да продължат започнатия по-рано положителен процес, коментира Могерини. Тя отново призова Косово да отмени митата върху вноса на стоки от Сърбия и Босна и Херцеговина. Косово наложи 100% данък на сръбския внос миналия месец като ответна мярка, след като сръбското лоби възпрепятства опита на Косово да се присъедини към Международната полицейска агенция Интерпол. В понеделник обаче косовския премиер Рамуш Харадинай отказа да се съобрази с това искане на Европейския съюз. Последният неразрешим спор между Прищина и Белград е задействаната процедура по създаване на косовски въоръжени сили. Началото на 2019 година ще се проведе първото заседание на комисията, която трябва да изработи бъдещата конституция на Сирия. За това са се договорили външните министри на Русия, Турция и Иран, които съдействат за началото на политически процес в раздираната от 7 годишна гражданска война арабска страна. Комисията ще включва представители на сирийското правителство, на опозицията и на гражданското общество. Министрите на външните работи на Русия, Иран и Турция обявиха в Женева, че новата сирийска конституционна комисия трябва да се събере в началото на следващата година и с това да започне жизнеспособен политически процес за мир. В съвместно изявление, прочетено от руският външен министър Сергей Лавров след срещата им със специалния пратеник на ООН за Сирия Стафан де Мистура, тримата посочват, че новият орган трябва да работи на основата на усещане за компромис и конструктивно участие. 3.
Постигнато бе съгласие за първо заседание на Конституционната комисия в Женева в началото на следващата година. Потвърждават се силните ангажименти към суверенитета, единството и териториалната цялост на Сирийската арабска република и се акцентира, че тези принципи трябва да бъдат уважавани от всички замесени страни. Лавров, Зариф и Чавушоглу са потвърдили решимостта си да съдействат Конституционната комисия да започне работа. В текста на декларацията не се посочва, че списъкът на участниците в комисията е съгласуван. Тя следва да бъде съставена от правителствени и опозиционни представители, както и от група фигури от гражданското общество, избрани от ООН. Специалният пратеник на Организацията за Сирия Стафан де Мистура коментира, че е нужна допълнителна работа, за да бъде задвижен политическия процес в арабската страна. Аз и генералния секретар смятаме, че ни предстои още една допълнителна миля по пътя към изработването на пакет за създаване на приобщаваща, предизвикваща доверие и балансирана конституционна комисия. Ще имам нови консултации с генералния секретар в Нью-Йорк и на 20 декември ще докладвам пред Съвета за сигурност на ООН. Де Мистура каза още, че приемникът му на поста Гайер Педешен ще започне работа в Женева на 7 януари и добави, че не възнамерява да дава каквито и да било препоръки за работата на своя наследник. Ако Съединените щати напуснат договора за ликвидиране на ядрените сили с среден обсек, това ще наруши цялата архитектура на глобалната сигурност. Това каза президентът на Русия Владимир Путин на среща с ръководството на Военното министерство в Москва. По думите на Путин, нищо не пречи да се водят разговори с други държави да се присъединят към този договор. Нищо не пречи и други страни, които притежават ядрени оръжия с малък и среден обсек, да се присъединят към договора за ликвидирането им. Това каза президентът на Руската федерация Владимир Путин на среща с ръководството на Министерството на отбраната. Само Русия и Съединените щати сега са страни по този договор, но и други държави разработват такива оръжия, каза Путин. Да, действително. Да, със сигурност срещаме затруднения с договора за ликвидиране на ракетите с среден обсек. Други страни, които имат ракети с малък и среден обсек, сега не са част от този договор. Но какво може да ни попречи да започнем разговори с тях, да се присъединят към него? Или да започнем дискусии за параметрите на нов договор? Новите оръжия, които гарантират сигурността на Русия за десетилетия напред и значително увеличават потенциала на въоръжените й сили, ще накарат внимателно да се замислят онези, които прибягват до милитаристична и агресивна риторика, предупреди руският президент. Трябва да продължим да развиваме нашите армия и флот и да запазим високите нива на военно изграждане от предишните години. Това са приоритети, които трябва да решим следващата година. Първо, трябва да продължим да увеличаваме бойния потенциал на нашите стратегически ядрени сили. Путин отново отрече страната му да е нарушавала договора за ликвидиране на ракетите с среден и малък обсек, развивайки няколко конкретни оръжия, каквито обвинения отправиха към Русия Съединените щати. Според руския държавен глава, ако Вашингтон се изтегли от договора, това може да доведе до разпадане на цялата архитектура на глобална сигурност. Путин съобщи, че Русия лесно може да разработи и да разположи ракети с среден обсек с наземно базиране, ако Съединените щати напуснат договора. Британското правителство разисква въпроса за засилване подготовката за евентуално излизане на Великобритания от Европейския съюз без сделка, след като в парламента има голяма съпротива срещу договореното от министър-председателя Тереза Мей споразумение за Брексит. Дискусиите са фокусирани върху това как да бъде отпуснато държавно финансиране в размер на 2 милиарда паунда за справяне с евентуалния икономически хаос. Британското правителство обсъжда дали да ускори подготовката по сценария за излизане от Европейския съюз без споразумение. Министърът на финансите Филип Хамънд обяви отпускането на допълнителни 2 милиарда паунда за такава подготовка. 100 дни остават до 29 март, определената за Брекзит дата, и при забаването на гласуването по сделката на Тереза Мей в средата на януари, за мнозина депутати вероятността да се стигне до Брекзит без сделка изглежда все по-реална. Налага се убеждението, че ако сделката на Мей бъде отхвърлена, няма да остане време за някакъв евентуален план Б. Тереза Мей каза пред парламента, че може да има рискове за работните места, услугите и сигурността на хората, на които служим,
като обръщаме гръб на споразумението с Европейския съюз. По думите и правителството вече е засилило подготовката за евентуални проблеми след Брекзит. Ако няма сделка, ще има смущение в краткосрочен план. Искаме да предприемем всички стъпки, които можем, за да смекчим този удар, заяви тя. Кабинетът обаче е разделен между привърженици на Брекзита, които смятат, че Великобритания може да се справи с излизане от Европейския съюз без сделка, и проевропейски лагер, според който напускането без споразумение трябва да бъде избегнато на всяка цена. Привържениците на Брекзит в кабинета, между другото, се обявиха в подкрепа на Тереза Мей по повод на внесеният от лейбаристите вот на недоверие срещу нея. Лейбаристите обаче се заканиха, че ще внесат вот на недоверие и срещу правителството. Въпросът е не дали, а кога този вот ще бъде поискан, по думите на министъра в сянка за жилищното настаняване Джон Хийли. Карла Бруни Саркози бе увековечена за поколенията в восъчна отливка. Нейно точно копие бе открито в парижкия музей Гревен. 50-годишната певица и бивш топ-модел бе смаяна от приликата между себе си и восъчната си фигура. Восъчна фигура на певицата и модел Карла Бруни попълни колекцията на прочутия музей Гревен в Париж. Бруни бе придружена на церемонията по откриването от своя съпруг Никола Саркози, който също има свое восъчно копие в музея. Певицата и композитор, позната с хитовете си «Някой ми каза» и «Ти ми принадлежиш», е позирала подпряна на китарата си. Всъщност бях шокирана, защото никога не можеш да прецениш как ще изглеждаш в действителност. Тук се видях в същата поза, в която ме снимаха. Първото ми впечатление е изумление, шок, сякаш съм напуснала тялото си. Родената в Италия Бруни, която се мести във Франция още като дете, започва музикалната си кариера през 1997 година. Дебютният я албум «Някой ми каза» бе продаден в 2 милиона екземпляра. Карла се омъжи за Никола Саркози, докато той беше президент на Франция. На 19 октомври 2011 година се ражда дъщеря им Джулия. След като Саркози загуби изборите срещу Франсуа Оланд през 2012 година, двойката се оттегли от светския живот и Карла можеше да се отдаде на своите страсти – музиката и модата. Доста любопитен прецедент. В Русе сестри-близначки родиха в един и същи ден, като и двете бебета са момиченца. Това е първи случай в историята на АГ комплекса на университетската болница Канев. Двете момичета, които са на 19 години, са заченали по едно и също време. Те са били с един и същи термин за раждането на бебетата, но и двете са ги преносили. Наложило се лекарите да направят секцио, като и за двете момичета операцията е била насрочена за вторник. И двете операции са направени от началника на гинекологията доцент Георги Хупчев, заедно с два екипа акушерки и анестезиолози. От болницата съобщиха, че майките и бебетата се чувстват добре. За финал спорт, Жозе Мауриньо вече не е мениджър на Манчестър Юнайтед, обявиха от клуба. В краткото официално изявление не се съобщават повече подробности, като само се уточнява, че до края на сезона отборът ще бъде воден от временен мениджър. Манчестър Юнайтед уволни мениджъра си Жозе Мауриньо. Решението влиза в сила с незабавен ефект, обявиха от клуба. Португалецът се задържа на поста 2 години и половина, в които не оправда големите очаквания към него. Искаме да благодарим за неговата работа във времето му в Манчестър Юнайтед и да му пожелаем успех в бъдеще, се казва в изявлението на червените дяволи в социалните мрежи. Клубът съобщи, че на първо време ще бъде назначен временен менеджер, който да изкара остатъка от сезона. Мауриньо застана начало на Манчестър Юнайтед през лято на 2016. Той изведе червените дяволи в 144 официални срещи, в които постигна 84 победи, 32 равенства и 28 загуби. Португалецът беше посрещнат на Олд Трафорд с очакванията да върне блясъка, който рекордьорът по титли на Англия изгуби след оттеглянето на сър Алекс Фъргюсън. Миналия сезон Юнайтед завърши втори, което беше голяма крачка напред, след като в предходните 4 години се класира 6-ти, 5-ти, 4-ти и 7-ми. Ситуацията на Олд Трафорд изглеждаше спокойна, а през януари Мауриньо дори подписа нов договор до юни 2020.
Ръководството гласува доверие на португалеца, но ситуацията продължи да се влошава. Загубата в дербито с Ливърпул 1-3 през уикенда беляза най-слабия старт на сезона за Юнайтед от 28 години. След 17 кръга червените дяволи вземат 6-то място във Висшата лига с 26 точки и едва една победа в последните месеци и половина. Според Daily Record, Маурино ще получи неустойка в размер на 24 милиона паунда. А сега да си припомним още веднъж по-важното от днешния ден. Снеговалежи и условия за поледици ни очакват до края на седмицата. Глобата за български енергиен холдинг първоначално е била 300 милиона евро. Българското правителство е договорило тя да е 77 милиона, съобщи премиерът Борисов. Разследване за незаконното изгаряне на дрехи поискаха от Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба след репортаж на телевизия Европа. Прокуратурата поиска изменение на мярката за неотклонение на Ценко Чоков от домашен арест в задържане под стража, след като бившият кмет на Галич е посетил столично заведение. Тристранният съвет не постигна съгласие за минималната работна заплата и цената на нощния труд. В Парижки музей откриха восъчна фигура на бившата първа дама Карла Бруни Саркози. Две сестри-близначки от Русе родиха в един и същи ден бебетата си. Още новини по телевизия Европа очаквайте точно в 22 часа.